Едва ли има по-неприятен момент от този, в който кримпът се освобождава и се къса и любимото бижу се разпилява на части. През годините съм изпробвала различни начини за закрепване. От обикновено смачкване на кримпа, връщане на кордата през следващите 3-4 маниста, до използването на специални крим клещи. Но при бижутата тези методи не винаги са достатъчно надежни. Все пак бижутата се слагат и свалят постоянно, огъват се и са под значително по-голямо напрежение. Ето защо кримповете не издържат винаги. Затова днес ви показвам един лесен и сравнително сигурен начин за поставяне на кримп. Може да се използва за различни материали. Полиестерен шнур, стоманизирана тел или прозрачна найлонова корда тип рибарска. Когато работите с кримпове, изберете възможно най-малкият размер, който все пак да е подходящ за вашия проект. Като за начало прекарвам нишката V-образно през кримпа, така че да се оформят две успоредни нишки. Около кримпа правя троен хирургически възел. Той е доста лесен. Може да притиснете кримпа съвсем леко, но не е необходимо да го смачквате твърде силно, защото рискувате той да повреди материала за нанизване и още на старта бижуто да бъде скъсано. Поставям мидата и добавям съвсем малко лепило за бижута F6000 или подходящо бощарско лепило. След това затварям мидата, така че ушенцата да прилепнат, изрязвам излишния край и нанизвам манистата според избраният от вас дизайн. За този пример избрах прекрасните купчета от цветен турмалин. Почти винаги работя с двойна нишка. Ето защо избирам по-тънък материал, който да преминава свободно през отворите на манистата. Когато сме готови с нанизването на нашето бижу, първо поставям мидата, а след това прекарвам двете нишки през кримпа една срещу друга, така че да се кръстосат в нея. Ако имате място, може да притиснете с клещи, ако ли не, може да прескочите. Правя хирургическия възел, добавям малко лепило, което не е задължително, изрязвам излишното и притискам ушетата на мидата. И това е цялата тайна. Стабилен завършък, без да се налага да смачквате твърде много кримпа. Ако техниката ви е била полезна, харесайте видеото ми и оставете коментар. Така ще знам, че искате да споделя още малки бижутерийни тайни и изпитани техники от Аврора.